откраднах си уиски. Откраднах си уиски, но ще готвиш с него или просто ще си пиваш докато готвиш? Не, ще го сложа в рецептата. Сега като аванта да е, да я сложим поне някъде. Гала, днес ще направим един много хубав пай. Той ще бъде с камембер, сладък картоф и карамелизиран лук. Като карамелизирания лук, сега вече освен балсамовата редукция, която бях избрала за него да му добавим, ще му добавим и уиски и мисля, че ще стане още по-хубаво. Сигурна съм. От кое е избрал? Опушеното или ароматното? Опушеното, да. Опушеното. Много, много ми хареса то. И другото нещо, което ще направим е едни увесени мъфини, които се приготвят много лесно, но пък стават изключително вкусни и се пекат за 10 минути. Затова ти предлагам, ако искаш, ще започнем първо с тях, а през после ще направим и този пай. Имаме един банан, който ето така намачкваме. Към него добавяме фъстъчено масло. Едно обилно количество. Ето не е така. Като да няма да ни е калорично. Е, намали се го сега за... Няма да се го намаля. Добре. Така. Имаме ябълки, ситно нарязани, които също ще добавим. Канела. Бадеми. Едро начукани. Да, точно така. Две яйца добавяме също. Една ванилия, увесените ядки и малко кокосова сметана. Така, това цялото нещо. Сега първо разбъркваме тези съставки. Ето така, добавяме от увесените ядки. Тук горе-долу нещата малко са на око, защото много зависи дали какви увесени ядки ще си вземеш, но може да го направиш и с увесени трици. Аз ще го направя с увесени трици. Сигурна бях. Да ми изпратиш снимка. Mm-hmm. Добавям и кокосовата сметана. Mm. Разбъркваме. И ето консистенцията, която трябва да ни се получи. Не е много рядка, но не е и много, много гъста. Така, взимаме ги. И сега тук в едни формички. Аз мислех, че цялото ще го печеш в онази форма, която виждам пред теб, а ти... Mm-hmm. Разбрах сега. Да. Ето така. Слагаме ги за 10 минути на 180 градуса. Mm-hmm. И след това забравяй да сложиш набухвател. За по-бързо време не ни е нужен набухвател. Те ще видиш как ще се получи. Тоест, вече можеш да видиш как ще се получи. А това от тях ли са там отстрани? Да, това са точно те. Така, и така изглежда. Продължаваш и допълваш абсолютно всичките. Добре, и слагаш във фурната. Така, ще продължим с нашият пай. За целта за него ни трябват сладки картофи, които добавяме и малко вода, клонка розмарин, малко сол и също слагаме да се пекат в фурната до готовност. Така нарязани мазнина, картофите... Няма ли да им сложим? Не, няма да им слагам мазнина на тях. Така нарязани картофите, отгоре с едно фолио, се пекат за около 20 минути и са напълно готови. Сега слагам ги и тях тук и продължаваме с... лука. Имаме червен лук, който нарязваме на по-едри парчета и го слагаме да се задуши. Така. Картофите вече ги имаме, те са предварително съм изпекла от тях. Не го готвим на 100% лука, тъй като после ще го печем с бутер тестото и трябва да остане малко по-хрупкав, затова му трябва малко по-малко време. На него също ще добавим розмарин, само че без клонката. И сега ще продължим с картофите. Вече готовите. Вече готовите тях картофи, да. Трябва не много време, не са колкото не. Другите картофи, по-бързо се пекат. Точно така. Ако пък не обичаш сладък картоф, може да си го замениш с тиква. Тава също. Не виждам кой няма да обича сладък картоф, пък ще обича тиква. Да, по принцип, ясно. Все пак. Така, бутър тестото. Взимаме си един ринг. Хубаво, ето такива рингове си вземеш, тъй като стават не само за пайове, но стават и за торти. Подвижни са, разтягат се, свиват се и може да си го правиш на каквато искаш големина. А когато правиш торта, е хубаво, може да си я държиш и да си я стягаш и да я събираш, ако тръгна ти се разпада
началото. Така. Изрязваш си. Изрязвам си, да. Ето така едното. Изрязвам си още едно, което то ще бъде малко по-голямо от това, което там съм изрязала. По-голямата част, нея ще я използвам за отгоре. Малко ми се е стоплило тестото. Много... Няма не нищо. Сега мръзнахме, но път тестото се стопли. Така, поставяме се и от него. Взимаме си каменбера. По средата си сложил каменбер, така ли? Точно така, да. Може да използваш каменбер, бри, което избереш сирене. Ще го забиваш ли сега? Да, сега ще го завия, но ето тук ще изрежа едно по-малко рингче в центъра, където ще се падне след малко нашият каменбер. Ага. Що след малко? Какво трябва да направим? Ами преди това трябва да си сложим плънката и след това да го завием. Ето тук вече имам... Да. Готова. Докато се карамелизира лука, правим да. Това упражнение да. С тигана. Точно така. Слагаш имам от готовия отстрани. Лук. Добре. Слагам ето така аз отстрани. Извинявайте, не съм толкова грубо подходил. На всяка манджа меродия съм аз. Случай е лук. Какъв хубав пай. Гледай. Слагаме от... Си гледал ли си американски пай? Там знаеш какво случи с един пай? Този пай никой да не е подходил така към него от мъжете. Дарко и Юли за вас говоря. Да не сте посегнали. Гледай сега. Ето така отгоре го покриваме. Какво е рецепта прави сметли? И крайчетата ги притискаме. Аз не съм си помислил. Кое е сложно? Това и Жоро може да го направи вече. Пина ли уиски? Пинах или малко да го и проверих се, оказа, че наистина искам да държа да кажа на зрителите, уиски се тества от разстояние, хора. Проверете в Google. А сигурен ли си? Убеден съм 100%. Пишете на лично. Така, добавяме уискито, за което половината тук хора не те обичат много. Да, Юрия добавяме уискито, да. Добавяме и малко балсамова редукция. Това е редуциран балсамов оцет с мед. Се редуцира до ето такава гъстота. А хубавото при нея е, че придава точно на такива лукове, меса може да се използва и придава такъв сладко, солен и леко кисел вкус. Не би желал. И това е, махаме лука и той реално е този лук, който вече сме да. Добавили и ни е готов. Паят сме го завили, отгоре го поръсихме с сосам и него също го слагаме да се пече. А готов има ли да видим как изглежда без свет? До готовност. Разбира се, Гала, ето го тук. Мафините, колко хубави, гледай. Страшни мафини, не си впечатлен от мафините. Не, от мафините не. Добре. Там някакъв бонзай, виждам. Да. И след малко, ако искате, мога и да ги отрежа. С дупчета. Искам, разбира се, да отрежеш. Добре. Можеш и да ни сервираш. Разбира се. Той, Даре, за теб има хубава храна. За тебе има мафини. Да. Жестоко изглежда. Това миля уиски не пие, въглехидрати не еде с тези мафини пай до дразните. Да, ама като се разходя по улицата, всичко след мен се обръща. Да, след тия, които са пили уиски. Къде е, така е факт. Така е, Боже. Боже, това какво хае. Ако искаш, се махни да сега и на тебе. Жоро, съжалявам, това така може прелесно, да го направи. Той готви и е добър. Това мога? Той всичко може да прави. Той е актьор. Той на тях им е толкова лесно всичко. Ти като си актьор. Така като кажеш. Лесно готвач, става. Добре, бе, Жоро, какво сме ние актьорите без вас? Ние винаги произнасяме чужди думи. Твоите думи. Аз ме чакаш без публиката, ама ти случай ме повиши. Аз съм сутринта се почнали. Да. От уискито е. На здраве. Обичаме се. Жоренце, на здраве ми. Опа. Опа, опа, леко. Здраве ми личи. Светле, аз съм от изпаренията. Защо да ме дължиш? Добре. Чакай, че ми хареса началото на предаването. Би ли пофлиртувал още малко? Не от началото на предаването. Айде, дай хляб на вестниците. Пофлиртувай малко с мен. Дай пай на вестниците. Не искам дай пай на вестниците. Не искаш ли вече? Не. Сигурно, защото Стефан след 11 часа започва да гледа и Стефан и тя заради това спира да фиртува. Той е на тренировка, аз съм го питал или от 11 часа свърши тренировката. Те хора дойдоха в кухня на тренировка. Обърни внимание, че само мъжете сме дошли. Боже! Само мъжете сме дошли, не знам. Светла помощ. Боже, не се облича и в розово. Тепа нощ.
Сега ще им запълним галощите. Чакай, 2 секунди сме готови. Ох, добре. Сме готови. Аз като виждам цялата тази храна и красота, и теб като те виждам и за теб си мисля за красота, момчета, извинявайте. Ми попадна този ден на не за космос си мисля, но искам да ги обединя в една така импресия, искам да ви пусна, мили хора. Една красота. Ох, и то това е много хубаво, но нека вижте на борда на космическата станция, на международната космическа, забравих мисълта. Да. На борда на международната космическа станция да видите как се забавляват хората с какви. Това е капка на вода и Свете, виж, това ти е интерес, ще ти е интересно на теб с хранителна боя, подсветител, пускат и виж. Това боя, ако го видиш, ще иска да живеем на тази станция. Тате, не можем, нямаме пари да стигнем до там. Сега трябва лилаво да стане. Лилаво? Еми, защото сложи в синьото, червено би трябвало. Виж, какво е красиво. Да. Много е, много е хубаво. Ао, наистина много хубаво. Ма това как цапа, представяш ли си? Ами да. Никак. Това е някак, виж как прилича на някаква чужда планета. А как ще го нов вирус, който идва към Земята. Да, да живееш. Ми бъде в нещо, за да не... Да. Да, е, много хубаво. Да го пробваме, това казва режисьора сега. Как точно да стане това нещо? Режисьора от сутринта не си ли забелязал колко глупости ни каза в слушалките и ние обаче поред, как се справяме? Според мен Владето тайничко е минало преди да дойде в студиото покрай апаратната горе и затова е толкова весел режисьора. Да. Някакси на шотландски хумор ми изглежда това горе. Моята порция е по-малко от твоята, между другото. Пушен шотландски хумор, да. Защото си на диета за това. Защото искам съм по-слабичка. Ето. Да. Обаче Светка за пореден път Микеланджело на българската кухня. Да. Вижте какво става. Ето я. Това трябва на тавана на тавана Ватикана. На Сикстинската капела, не там Микеланджело, ей това трябва да е нарисувано. Мили, ако папата гледа, ако папата гледа, това трябва да е нарисувано. Хайде, папа и... Извини се на зрителите, ги поздравим. Извинявам се на зрителите. Можеш да се извиняваш. Ви имате много... Извинете ме. А, извинете ме, че съм така. Ще се старая. Ще се старая. Ти човек е на словото. Ти човек е на словото.